Сигурна съм, че моята тоалетка не е единствената, която е пълна с всякакви кремове и серуми, но в това забързано ежедневие със сигурност ми се иска да намеря един продукт, който да върши цялата тази работа. И го намерих. Открих този регенериращ крем от Калиначи Cosmetics, който от пръв поглед си станахме много близки. Първо, опаковката ме впечатли изключително много с тази шпатула. Знаете, че не е хубаво да се бърка с ръце в крема, защото малко или много по ръцете имаме всякакви микроби и след това ги вкарваме в самия продукт за следващо ползване, така че шпателката ми върши страхотна работа. Тъй като аз съм с много суха кожа и съм вече почти на 37 години, търсех нещо точно такова. Нещо, което да прикрива финните линии, нещо, което да хидратира кожата в дълбочина и същевременно да ме предпазва от външната среда, външната околна среда, защото знаете, че в момента така или иначе въздухът е изключително мръсен и той пречи много на кожата. И нещо, което за мен е от изключителна важност е, че се бори с пигментните петна. Аз имам едно пигментно петно точно над горната устна. В никакъв случай не ми е приятно да го гледам и сега започваме да се борим заедно. Всяко едно момиче от вас може да го пробва, да го тества, да види сама да се убеди в неговия резултат, тъй като кремът е подходящ за всякакъв тип кожа, независимо дали сте с мазна, дали сте с суха, ще се пребори с всяко едно несъвършенство по вашата кожа. Сега ще ви оставя малко кадри как изглеждаше кожата ми преди и как изглеждаше кожата ми след крема. А една от съставките, която ме впечатли най-много, са стволовите клетки от Edelweiss. Те са богати на антиоксиданти, които помагат в борбата с свободните радикали. От друга страна, маслото от канабис възстановява кожната бариера и запазва влагата там, където е мястото. В кремът има мощен комплекс от масла, както шия, жужоба, арган, мак, овес. Всички те подхранват, хидратират и умекотяват кожата. Само неща, които аз търся за моята кожа. Сигурна съм, че не само аз искам кожата ми да бъде хидратирана, да изглежда добре, да бъде сияйна, да няма финни линии, да нямам тъмни кръгове под очите или пигментни петна и то за много кратко време. За всички нас, които сме родители, които ходим на работа, времето ни е от изключителна важност, а все пак искаме да се грижим за себе си, за да се чувстваме щастливи. Ясно е, че трябва да изглеждаме и добре. Затова ви препоръчам този крем. А след това ще ми благодарите.